Бате, не ме снимай, бе, пускай видеото, бе. Nu is toetilboeien. Is toetilboeien als... Извинявайте. Is toetilboeien als springa... За малко да се откажа. Защо ромите си купуват булки и как така контрастът в къщите на богатите и бедните е толкова голям? Като местните тук ги бъркат с турци, защото и те започнали да идват по същото време. Ромите могат да разбират доста думи и фрази от индийския и затова може би обожават индийски сериали. Тегето до тайтекелго обелем Уалан халант мастайдун. Тук има да лъж, вериш? Напълно законен с касови апарати, да не си помислите нещо. Охада, мадак сега диард маутахай. Това изобщо не знам дали го казах правилно. А ние правим бутилки с капачки, които не се махат, да пазим природата. А сега се пригответе, защото ще говоря цигански. Асулен бакат неят ана аза. Оп, шукар, тук нещо се танцува за TikTok сигурно.